Здравейте, аз съм Криси до 00 и това е първият епизод на Counter-Strike 1.6 Professional Error. Напи нещо си, Edition. Мисля, че беше. Хой, няма да се 9, а ще са 99. Така. Стартираме! Окей, let's go! Хайде бе! Зареди! Хайде, ела поне до тук, така. Хайде, така. Хайде бе! Counter-Strike май бъгна. Не, добре. Опа. Гледай го. То мравка ще го набяга. Фаре бе. Хайде ти ела до тук. Some terrorist forces. Тебе. Леле. Аре бе. Добре се. Гледай го ти. Гледай го ти. Аре бе, иди ти. Опа, заби малко. Хайде, момчета. Айде да видим. Колко сте тъпи. Ох. Хайде, снайпер тук. Да. Надали ще оживее. Бум! Я! Още ли им отгоре, бе? Тъпаци. Бре, къде са другите, бе? Къде са стафи? Хайде, момчета, трябва да заложим бомбата. Момчета, идвате ли? Тук е. Сега ще ги изчакам тук. Ето, нашия приятел. Още един приятел. Ма ние не бихме. Добре, ще играя по 3 игри винаги. На един епизод. На един епизод 3 игри. И всеки път ще съм с различно оръжие. Сега съм с снайпер и двойните пистолети. Следващия път ще съм примерно с други снайпер и друг пистолет. Яркичко, бе. Ох, ела бе, гледай го ти. Само ми бяга. Чакай, вас нещо ми бъга в CS. Това там виждате ли го? Вие си стреляте това тук. Негатив!
пръсна му главата на този. Ау! Оцели ме. Къде си? Не. Защо? На каква си ти избави? О! На къде съм, бе? Мъга. О, мъга. О, мъга. Леле. Бък. Yes, бомбата е заложена. Момчета, къде сте, бе? Да, бе, целият съндъка, няма проблеми. Бау. Леле. Браво, бе. Втора игра. Я да видим какво ще ми даде. Бе, идвайте, бе. Момчета. Гледайте, много ми бъга в CS-а, защото снимам и коментирам едновременно. Сега ли намери да презареждаш? Абе, така ли се прави, бе? Аре, идите, бе! Яго, момчиле! Уху! Ох, бе, леле! Сега сигурно ще дойде някой там. Ето го, момчето. Уби го. На 4 кръв съм, ако ме цъкват съм мъртав! С пистолета. Добре, това беше третата игра. Дано ви е харесало. Дано ви харесва епизода. Довиждане.